Какво можеш да правиш сега, което преди не си могъл да правиш заради болката? Човек, аз преди не може да правя нищо. Okay. Аз съм стелян на 34 години. Насам ме доведоха много лоши болки в кръста, които получих, разбира се, по време на тренировка. Правих свингове с плудовка и усетих болка в кръста и тук до седалището. След известно време ходене по лекари, установих, че няма да стане така нещата и казаха ми, че трябва да ми бият инжекции с кортикостероиди, което аз съм тотално против. Болката ми пречеше на слизането и качването от колата. Най-омразното ми беше това. Ходенето дори ми беше проблем. Ставане, сядане от стол, лягане, навеждане. Да, навеждане направо беше немислимо. Какво правихме с теб тук? Това, което правихме, бяха упражнения, което аз виждах, че твой подход реално е различен, но пък виждах резултат още от първите 10 повторения на дадено упражнение, което така ме накара да повярвам, че е възможно реално да се излекувам по този начин. Защото преди са ми казали, че дисковата херния не се лекува. И какви упражнения правихме? Едно от любимите ми вече, това е екстензията. Okay. Раздвижващи, общо взето раздвижващи упражнения, с които да приберем диска, след това да се заздрави, да се получи така здравина в кръста, за да може диска кръста да седи в правилна позиция, така че да не го притиска. Раздвижващи, вече в течение на времето разтягащи, заздравяващи и така нататък. Упражнения, които повечето хора, като ме видят, ми казаха, че съм луд, но все пак аз вярвах и успяхме. Какво можеш да правиш сега, което преди не си могъл да правиш заради болката? Човек, аз преди не може да правя нищо. Всичко, най-вече мога да си тренирам, мога да си бягам, което за мен е доста важно. Общо взето мога да си живея живота с лекота. Какво би посъветвал други хора, които са в твоята ситуация? Със сигурност. Аз вече съм посъветвал някои човека да се обърнат към кинезитерапевт, а ако искат някой добър, да се обърнат към теб със сигурност.